Телевизия Алфа попита представители на медии какво мислят относно предложението на партия Атака за спиране на субсидията на БНТ и БНР по време на извънредното положение. Коментари по телефона дадоха главният редактор на вестник 19 минути Борис Ангелов, журналистът Васил Петев и собственика на информационна агенция ПИК Недялко Недялков. Как коментирате предложението на партия Атака за спиране на субсидията за Българското национално радио, Българската национална телевизия по време на извънредно положение? Да си издържат така, както си издържат и другите медии, както телевизия Алфа, както информационна агенция ПИК, а да не зависят от данъците на българския данъкоплатец. Аз подкрепям изцяло, даже не само за извареното положение, ако питате мен, ами и след извареното положение да се спре тази субсидия. Защото тя е безумно раздута, при положение, че БНТ има огромни данъчни задължения, в рамките на колко 50-60 милиона май. И в същото време се дават едни пари грешно да накоплатите, без да има никаква яснота за какво се дават. Няма резултат, срещу който се дават тези пари. Ние като данакоплатци не знаем какви са реалните рейтинги на обществената телевизия. Колко се гледа, да кажем, по света и у нас. Вие знаете ли? Аз не знам. И аз не знам. Няма официална метрика, но въобще не е известно има ли такава метрика. Тоест, когато даваш някакви пари, ти очакваш някакъв резултат. В Англия BBC е най-гледаната телевизия. Нали, тя е обществената телевизия, докато в България БНТ, според мен, е много под чертата. Тоест, няма никакъв рейтинг, няма никаква възвръщаемост за тези пари. Бюджета, който се дава на БНТ месечния, не знам колко е, доколкото знам, годишната субсидия е около колко е, 50-60 милиона лева. Да, мисля, че заедно с Българското национално радио варират около 115 милиона лева годишно. Значи смятайте, да, на половина. Разделете го на 12 и ще излядат около колко? Около 10 милиона на месец. Да. Това са чудесно пари, които могат да отидат за респиратори, за защитни облекла, за маски, за лекарства, за какво ли не. Ето, чудесен начин държавата да подпомогне пандемията. Наистина. Естествено, че подкрепям. Да, подкрепям изцяло. Частните телевизии харчат пари, за да създадат своя продукт. Доколкото националната телевизия, особено сега тази 60 годишнина, която се чества, и вие само погледнете обема от време на 24 часа, в които те пускат, правят продукция, която не им струва абсолютно нищо. В нея не са инвестирани пари. Повечето е златния фонд на националната телевизия. Дали ще бъдат филмите с Парцалев и така нататък, всичките това, което се върти в последно време. Или ще бъде продукция от студио, което е най-евтиният възможен вариант, предавания на живо. Ако погледнете националната телевизия, тя няма кой знае какви разходи. Друга е темата, че според мене щата на националната телевизия е толкова раздут, с всичките тези регионални центрове, при положение, че вече пазара показа, че има съвсем друг вариант, как може да се черпи информация от провинцията. Поддържането на тези регионални центрове, 4 национални телевизии, едната за спорт, другата за не знам си какво. Да. За мен тялото, това е един октопод, който непрекъснато кълта пари, без да създава нещо особено, защото особеното нещо вече е създадено. Това, което ползва БНТ. А пък Българското национално радио, там пък същата история. Там няма по-голям. Не е по-различно. Пак е огромно раздут щат, константни войни, занимават обществото преди всичко със себе си. То директор, оня директор, други административен директор, па това направил, пък онова направил. Взимат едни огромни заплати, ходят едни журналисти наляво, надясно. Но пък дори в някакъв смисъл, пък дори БНР чат пас в последно време създава някакъв собствен продукт. Например, изкарва новини. Нали? В крайна сметка националното радио голяма част от неговата дейност е правенето на новини. И там има журналисти, които чат пас действително правят новини, взимат интересни интервюта, но пак това е абсолютно безумен щат. Особено по време на криза, ти да искаш и пари, допълнителни пари от държавата, при положение, че не правиш нищо по-особено, отколкото всички остава. Поред мен трябва да бъдат отрязани пари от БНТ и от БНР. В момента БНР и БНТ много така ударно се използват от властта. Нещо, което никога не е било от 89-та година насам. С тази разлика, че се прави
доста по-глупава, отколкото преди 89-та година. Разбира се, там проблема е комплексен. Знаете как минаха изборите на ръководители на тези медии. Знаете при колко нарушени, особено в случая с БНР, беше избран новия генерален директор. Да, то се говори. Но в отношение на закона този човек се оказа, че има действаща фирма в Съединените Американски щати. Оказа се, че той не отговаря на изискванията за стаж или поне не му можа убедително да докаже, че отговаря на изискванията за стаж, които ги има в закона. Знаете преди това по какъв начин протече предишния избор, по какъв начин беше оказан натиск върху предишния директор, дали това не беше всъщност заради разкрити от него нарушения с обществени поръчки за милиони на предишния пък ръководител. И така нататък, т.е. тези институции не се ползват от правителството като друго, освен като подчинени на него, въпреки че се водят обществени. Затова ми се струва много малко вероятно да се вземат такива мерки. Всъщност, това, което трябва да се направи, е да се разтури СЕМ, тъй като той е абсолютно несъстоятелен, особено в този си състав. Работата му, която се състои в избор на генерални директори веднъж на 3 години, спокойно може да я върши ресорната комисия в парламента, тъй като финансирането на тези медии минава през парламента. Нормално е, както се казва, който плаща да поръчва музиката. Това е образно казано. Не мисля, че назначаването на партийни комисари в момента не е факт, при положение, че уж има обществен орган, който пак го избират на квотен принцип партиите и президента. Тоест, това е една игра на демокрация и е абсолютна фасада, зад която нищо не се получава.